Здравейте, това съм аз, Цаца 132. Днес ще направя клип за моя свят на креатив. Това е кратък клип, нямах много време, направих неща, които са за малко време, не са много трудно за правене. Тук ми е Enchanted Table. Това е моята ферма. Всичко го правя по мой модел. Това е кула, но не се получи много добре, пак ще направих. Това е моята ферма. Фермата ми има само кокошки, крави и прасета. Не съм мислил за друго. Нямах много време, пак да се повтарям. Това е моята кула. Ако се чудите какво е това, плаж. Мини плаж. Не знам. Направих го. То беше много дребно, големих го малко, слагах пясък. Тук за рибари. Не знам дали ви харесва. Аз сега не го правя за... Просто искам да снимам нещо. Искам да ви покажа моя свят на креатив. Това е нещо като общ холм. Тук съм направил, не съм с мод. Това е по мой модел. Ако се интересувате как се правят, напишете в коментарите, ще ви обясня за друг клип. Това са... Брони съм поставил, нищо не съм оставил, направих го за красота, някаква къща. Малко приличаше на църква и я поправих. И не знам. В този клип също ще ви покажа и рецепта за лазер. Тази ще ви покажа как се прави лазер за повечето хора, които не знаят. Трябва да поставиш смарагдови блокове. Трябва ти точно 9 смарагдови блокове, които на самостоятелна игра много трудно се правят, но на креатив може да ги използвате и става много хубаво. Правиш 9, трябва ли сигнализатора. Той се намира при разни първото. Поставите го, чачи малко и се появява лазер. Ама трябва всяко едно блокче, за да стане лазера. Без едно блокче, лазера не може да действа. И това е всичко от мен в този клип.